Сложете длан на земята и затворете очи. Поемете дълбоко дъх и издишайте. Умножете този момент по милион и ще стигнете до нос Емине. Пътеката, която започва от връх Колм, минава през Стопланински върха, прекосява цяла Стара планина и завършва на фара на нос Емине, е позната в нашите ширини като Колм Емине. Всяка година бива обходена от стотици ентусиасти и туристи, които се впускат в приключение да изминат този красив път за морето за N-брой дни. Кой за рекорд, кой за да търси себе си, кой да избяга от еднообразното ежедневие, кой защото просто му се кара колело. Днешната история ще видите една обикновена среща на човека и природата. Човешкото тяло е създадено да се движи и потенциалът му в това измерение е безграничен. Палитра от емоции е човек да се впусне в приключение, използвайки само собствените си сили без помощта на двигател. Скоростно преминаване на маршрут от типа на Колм Емине би отворило врата към милион емоции и страхотни спомени, оформяйки завършената връзка между човека и природата. Идеята да минем пътя за морето скоростно за 6 дни ни събра. И тримата живеем обикновен живот, не по-различен от всеки друг. Мечтаем, трудим се, имаме любими хора, отговорности и по едно колело. 600 км планински терен с денивелация, колкото два Евереста изкачени от морското равнище, не са лека задача за решаване, но това е идеята на приключението, да се сблъскаме с задачи и да ги решаваме. Нищо в живота не е на всяка цена, но и всичко си има цена. Сега тя бе каране, каране, каране и пак каране. Багаж и екипировка се тестваха ежедневно, там изненади нямаше. Имахме готов план още ноември 22 година, а самото приключение е плануено за август 23. Достатъчно време е за да се подготвим за Колм Емине. И така в планови дискусии и тренировки отмина зимата, а после и пролетта. Лятото дойде, а с него и Колм Емине. Готови. А педалите други ли са? Педалите са специално за Колм Емине. Така ли? Да. Ама преди един месец ги взех някак. Тайм. Изглеждат много леки. Две от три събрахме, един остана. Ако и се върнем три, ще е шест, ще всичко е шест. Ще морето. Се върнем, ама дали заедно? Да, абсолютно. Само с ръкавица, по Колм Емине е движа. Давай да го качам. Най-тежкото, по-лов, най-тежката раница, най-гърция. А от това, къде съм тръгнал, аз се не знам. Това ще го стане. Седалката е, само да го ладим. Колелата, всички. Айде, рок-н-рол, бейби! Айде на море! Айде! После Golden State наляха парите, оттам къде започнах с маркетинг. Ужасе, ужасе. Смисъл за хора, които... Чакоан ви имаме тук, какво? Ужасе, всичко има. А пък, Евробаскета, много години бях гледал. Какво ще се разберем за... Ай, мути. Вика, май желание. Вика, миналия път, вика, миналия път, като карах, вика, дей, ти си най-мъдрия. Викам, пази Боже, такъв мъдрец, като мен е. Те си горе ли ще сваваме на флат? Имаше, у мен нещо, имаше 5 или 6 режима. 5 или 6 режима на работа, ама нещо само останаха...
Сбутане. Сбутане. Айде, коме ми е! Айде! Все в порядке. Това е... Не е Red Bull Biking the Balkan, а е бира Biking the Balkan. Пиринско Biking the Balkan. Пиринско. Ево, гости са. Смени. Ами я да се снимам. Като ги сложиш нови, сега ще знаеш, че си... Майсторе, какво правиш? Правим накладки, че за една година подготовка нямаше време да... Да смена накладки. Много несериозно. Тия на колко караме са? Ами не на много, честно казвам. Не, на много, не знам. Сигурно са на... Ами със сигурност са ни 300 км имате, поне. Значи... Това дете Тони ми остави. Значи имаме... Кого ли? Интересно. Имаме две уши, значи, така? Да. И по-добре, защото... Две уши по-добре. Майсторе, ти няма да помогнеш. Аз съм бригадира. Валя, спиш ли? Катерин към връх ком, от Илия ком. О, вече пулса и глутеницата. А коми ми не е почнало даже. Не. Стартирахме с почти по пътен вятър от върха и отпрашихме на изток. Благодарение на Trucksport.eu имахме GPS следа на живо. Така близките, приятелите и най-вече милионите последователи по света бяха по-спокойни и виждаха на живо как се движим. След 15 минути вятър, слънцето се показа изцяло. Педалите се развъртяха и за нула време се озовахме на прохода Петруха. Допълнихме вода, повъртяхме още малко по билото и дойде дългото спускане към хижа Пробойница и гара Лъката. Какво щупи? Аз па точно така ги карам, човек. На дървени? Да, на дървени яко, да мога да спускам само с едно... Само с галка, не, и да спирам. Да, само че тебе е друго, защото се снимаме и кубе яко. Трябва да повече да снимам. Снимаш ли, Тони? Не. А, защо не каза да си направиш? Тия трябва да се стискат повече. Светлио, ти направо се събудил с прическата и с грима. Нали? Да. Аз исках да си направя бойната прическа. Викингската, ама фризьорката ми отиде да кара с Петър Матов. Да бе, аз ето трябва да е била някъде по трасето за малко с него. Супер. Ама за малко нещо, да я знам. Каза, че ще ходи пък събота, дали ще ходи, дали е тръгнал, дали не знам. Хей, дай.
най-дърт, най-тежък и с най-малко акъл. Няма да е добре. Давай, ти ще спра просто. Ще ме чакате долу малко, но някак. Сега предстои големия баир към тръстена. Нема да е много кул. Нема да е кул баирче. О, катерим към хижа, тръстеная. Не смеяли манджичко от снощи. Мама мия! А там си имат и оранжерия, и градина, и има и салатка, сигурно има и лещичка, има всичко. И той е Цецо! Дава газ, братче! Все едно ние сме на 20 години и сме 50 кила. Въобще не се съобразява с дебелаците и старите хора. Но, да. Има 20 кила разлика. Е, 20 кила по-малко, 20 кила по-малко. Ето. Цецо дава газ, защото тракер е в него. Да не кажат хората, тия са супер дебелаци и са супер бавни и нищо няма да правят. Малко ми остана до хижата. Още 15 минути и бобчето ще е на масата. Цицо, какво носиш? А? Какво донеси? Тук гурме. Тръстеная гурме. С сладко от домашно. А вино да чакаме ли? Аз между другото се замислих за една чашка, защото много е хубаво това вино, човек. Направо мале, е страхотно. Ле. Домашен домат с... Замислих се, е, снимай. Липчо шкавал. Много да си вижда как беше. Ай, започна. Ужас, ужас. Много ли е гадно? Душманите да завиждат. Много е гадно, не дейте. Да, малко е. Но, много гадно, много. Не дейте да правите коме ми, не, не. Много е гадно. Само е тук Бобо сяда, можех да си поигравам с него на поляната. Щеше да е супер. Ей, тя е сложила тюбли тук долу. Thank you.
ли толкова да отделиш 6 дена от живота си тук, да се бъхтиш, да мизерстваш, да се потиш, да се мъчиш? Какво толкова има? Има планина, няма много хора, спокойствие, природа. Какво повече от това ти трябва? Съгласен съм, от това тук на човек повече нищо не трябва. Цецо, я кажи как тренира, за да може да караш тук по 100 км на ден с 3000 метра изкачване. Цяла година пробвам да карам възможно колкото се може повече. Не знам, че ме снимаш. Как ще си държи? А, ти ме снимаш! А моля те, по-небрежно пред камерата. Е, не си сложи червило, знам, че. Да го изтриеш това колича. И лескова могила. Влиза кадър. Много съм грозен, ще се доразвърне, че ще не дей. Няма страшно светло. Не успях да си направя причета. Ужас. Фризьорката ми не работи. На хайдушкото кладенче напълнихме вода и изпънахме кокала на перфектна панорама с изглед към връх Козница. Студена изворна вода, 10 минути на анализ на практическата стойност на кома или не и тримата от запаса бяха готови за вторите 60 км за деня. Е празна! Колко е часа? Имахме лек банкет тук. 10 без 20. Хижарена спалнята в Навитина посрещна много добре. Всички мълчат. А, ти снимаш ли, бе? Защото не казваш, че снимаш, затова мълчи, бе. Аз сега съм си изкъпал. Всички мълчат, да. С прическа съм. Само червило още не съм си сложил. Е, тия си замина червило. Това да се изкъпеш след 120 км коме мине, просто... Няма такъв кеф. По-хубаво от рожден ден. Да. Айде, успех! Баш ни беше драго, благодарим за всичко. Живи и здрави вие и успех! Много! Начинанието. Да видим докъде ще го докарам. Ще се почва вече днес. До морето! Там 5 дена, няма ли да стане да се плеши? Айде. Планът за днес беше да караме, пардон, да бутаме и носим чак до хижа Ехо. Пътеката в тази част преминава през първо Етрополския Балкан, после слиза до емблематичната хижа Кашана на Етрополския проход, след това се качва отново на билото през Троянския Балкан. Черешката на тортата за деня е връх Вежан и 15 км от спускане на всичката газ до хижа Ехо.
Но приключение от такъв мащаб рядко е по план. И ето това се случи 3 часа след хижа Кашана. Рязко промени всичко и ни смъкна от билото още на хижа Моми на поляна, което бе и краят за ден 2. Ден 3. Снощи спахме на Моми на поляна. Не можахме да стигнем ехо. Много се изморихме. Даже на Цецо обувката се прецака тотално. Оф, на Цецо, Боже. На светло. На светло обувката. Се направо се разпадна. И тук цялата и тая част се откачи. Излезе пластмасата, която държи целия корпус и пластината за педалите. И просто не ставаше. Днеска има още поне 3-4 часа до ехо и след това до козестена ходене. Нямаше как да ходи с тези обувки. И от Моми на поляна се спусне надолу и си хвани автобус някакъв. Тъпо, но... Това е коме мине. Продължаваме. От закуската до тук няма много каране. Поне 2/3 от времето колелото е върху човека, а не човека върху колелото. Не се губи връзката, просто е наобратно. Но до сега. Козата пътечка или сингъл трака е дълъг почти 15 км и е изцяло спускане до подножието на връх Химурука. Заслужена награда за предните часове бутане и носене. То за чист ендорфин, завършваща с прекрасно нареден обяд хижа Ехо. Моля ви, не завиждайте!
Отважили си 350 метра денивация. Карате ли ги тия колелета, Цецо? Те не са ли за каране? Часът е 11.00. Тръгнахме 5.40 от хижа до Брила. Качихме амбарица в Рахлевски. Гледахме бруталния изгрев, хапнахме и спуснахме малко по траверса до малка амбарица. Оттам има един невероятен кадър, тези как спуска малка амбарица на фона на целия траверс. Оттам слязохме по пътеката към хижа Левски и подсичахме до под Костенурката. Оттам от Костенурката колелетата на гръб обратно на пътеката. Оттам до тук за Слон Ботев. Пихме по една количка за Слон Ботев и 11.03 минутки. Връх Ботева! Качваме се по една снимчица и газ, всичката газ към тъжа, обяд на тъжа, и ако всичко върви по план, залез на перките на Бедек и вечеря на българка. Мощна засилка към хижа тъжа, защото калориите вече свършваха, а пътеката все още е до никъде. Хапнахме на хижата и се отправихме към връх Русоватица и хижа Мазан. Катерим от тъжа към Русоватица. И пак Бутангелес. Това път няма каране. Но пък имаме гледка. И стигнем ли Мазалат? Мазаляк. След това all in, baby. All in, каране яко. Стига сме ги носили тия колелета да влязат в ролята си. Да си размениме ролите по-скоро. Те да ни поносят. Ние да покараме. От Мазалат почва много як сингъл трак. Къде сме, Светло? Светло ми липсва. Тук сме при перките. Почти. Навръх Русоватец вече се виждат перки, шипки.
през 7 часа. Минахме гара Кръстец. Отказахме се да се бръщаме. Свежи като краставички. Днес ще гоним върбишки, ако стане супер, ако не. Здравей, бе! Стъпахме на педалите и километрите взеха да се трупат. Докато се усетим, вече бяхме на хижа Чумерна, прекусили два прохода. Почивка, обяд и поконете към котел. Първите 30 минути заваля страхотен дъжд в гората, беше като приказка. Но на вторите 30 прерасна страшна буря, която не можахме да снимаме. Оставихме всичко метално настрани и слязохме колкото се може по-надолу от билото, където изчакахме да отминат светкавиците. След като ставаше закаране, тръгнахме напред. Но в един момент пак заваля и останахме къде за сон да го изчакаме. И така, след стабилна почивка, много дъжд и много кал, 10:30 вечерта, местно време, се озвахме в котел. Майси, къде сме? Ужаса на Риш. И е истински ужас. Обяд стигнахме на върбишки проход. Объркахме още един завой и финалът се отложи с 2 часа и половина. Озовахме се точно на ужасът на Риш. Нито за ходене, нито за каране или пък носене. 5 часа по-късно бяхме на Ришки проход, смазани от джега, дехидратация и много бутаносене. На заслон Хазимгорския заредихме със студена изворна вода и затворихме очи за 30 минути. 2 часа по-късно вече климата беше морски на входа на село Рубча. Миришеше на море. Препускахме напред след залеза. В дъскотна кратка почивка за вечеря и зареждане на батерии. След раздумка с коравите местни и показно как преди 30 години са правили лицеви опори, двамата пак бяхме на пътеката. Предстояха ни 90 км на фарове. Няма луна, поглед към хоризонта и звездите сияят като началото на света. На фона на тази магия влязохме в село Синирит, където како-како бате-бате ни посрещнаха ето така. Оп, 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 оп. В полубудно състояние и на фона на звезди и челници покарахме още няколко часа. Трудно се различаваше реалността от съня, но финалът беше там и ни чакаше за последният коменийски изгрев. Свърши. Game over! Опростен живот, свободна воля, базови проблеми за решаване, пътеки за каране, панорамни била, невероятни изгреви и залези, страхотни козби и гостоприемни хижари. Толкова емоции от нещо, което не можеш да пипнеш, не можеш да изедеш, не можеш да облечеш, не можеш да паркираш гаража си. Нещо с такава незначителна практическа стойност, но всъщност богатство за цял живот. Това е Комейния.